Джуна е книга, посветена на руската поетеса и астроложка от асирийски происход – Евгения Давиташвили. Прочула се с необикновеното умение да поставя диагнози и да лекува. Със своята дарба Джуна лекува и пророкува, прочувайки се в целия свят. Тя предсказва, че Ясър Арафат ще умре след три дни. Предсказва аварията в Чернобил, а после спасява пострадалите. При нея са търсили изцеление Брежнев и Андрей Тарковски. Робърт Дениро, Марчело Мастрояни, Федерико Фелини и дори папа Йоан Павел II. И именно за този изключителен феномен става дума в книгата Джуна Тайната на прочутата лечителка, която представлява допълнение към първата книга на автора Лев Колодни, Феноменът Д. Като тук ще намерите допълнения от неизвестни до сега снимки и текст, който отразява събитията от последните години на живота на Джуна. Джуна, тайната на прочутата лечителка е книга изпълнена с мистика, която ще ви даде светлина за живота на един от най-значимите феномени на 20 век.